Момчета, знаете ли какъв ден е днес? Какво празнува Каменово? Днес е национален празник на община Каменово. Какво празнува? Ами... Какво отбелязвате? Празник на Каменово. Как е с новия кмет, смисъл новия стар кмет на Каменово, Желиво Радунски? Какво мислите за неговото управление? Супер! Няма грешка за Желиво. Супер! Супер кмет! Всички празници, всичко тук прави, няма проблем с кмета. Много сме доволни от кмета. Всичко той прави тук. Много сме доволни. Сега дума човек с главно ча. Да. Човек с главно ча. И с голямо сърце. Точно казвам. Да, добре.